Европа сутрин продължава след 8. Колко от българите са вярващи за смисъла на вярата и за смисъла на религията, за стойността на убежденията ни ще говорим в следващите минути. Дали религиозната принадлежност означава дълбока искрена вяра или става дума по-скоро за обществено-политическо определение и принадлежност? На Великден имам удоволствието в студиото да посрещна Христина Тодорова от Gallup International. Здравейте, Христос Воскрес! Воистина Воскресе! В началото на Страстната седмица вие ми споделихте, че всъщност данните не са толкова нови. От Gallup International представихте проучване, според което 4,6 милиона българи се определят като източно православни, но само 3,2 милиона от тях вярват в Бог. Какво става с останалите? Няма ли известно противоречие в тези данни? Данните не са противоречиви по никакъв начин. Последния въпрос, който е зададен, е тази година, март месец, където хората бяха попитани каква е тяхната религиозна принадлежност. Това е да се самоопределят каква религия изповядват и към коя по-скоро социално-политическа група принадлежат, нещо като етикет. Там 83% от българите се самоопределят като източно-православни, което се равнява на близо 4,6 милиона от българите. Тези 3,2 милиона, които споменахме, които се определят като религиозни, това е с зададен директен въпрос преди 2 години. Това е в световното изследване, от което взима е част и Gallup International тук в България. И там изследването е, въпроса беше: можете ли да кажете, че сте религиозен човек, т.е. дали вярвате? Имаше и други твърдения, като вярвате ли в Бог, вярвате ли в живота след смъртта. Тук е интересно да се отбележи, че едва 61% казват, че са религиозни, а от и 58% вярват в Бог директно. Независимо кой е техния Бог. Нали, тук трябва да се направи и това, защото може да се вярва и в други божества. Така че няма противоречие между данните, просто едното определя към коя социална група се принадлежи, а другото вече изразява личната вяра и това, за което хората смятат, че вярват и изразяват някаква надежда и го възприемат по някакъв техен начин. Тоест религията ни може да се приеме по-скоро като някаква обществено-социална категория, приета и отвън от обществото, в което живеем. Точно. А вяра, религия, църква правят ли българите достатъчно отчетлива разлика между тези понятия? Да, нашето общество прави доста, разграничава трите неща. Защото трябва да обърнем и внимание на това, че едва 2 милиона и 200 хиляди вярват в институцията църква. Ако погледнем в исторически план данните, те се движат с одобрение към църквата около 40 и над 50%, но тези 50% са назад във времето. В момента доверието в църквата, в самата институция, е малко над 40%, неодобрението е също доста завишено от друга страна, което е 36%. Тук трябва да отчетем, че църквата като институция наистина се радва с едно от най-високите доверия на фона на всички други институции у нас. Всъщност, вие отговорихте предварително на следващия ми въпрос. Имаме ли доверие в църквата? Защото скоро проучване на ваши колеги показва, че то се повишава. Особено на фона на другите институции, като парламента, дори президентството, макар че там е с доста високо доверие. Все пак доверието ни към църквата се повишава. На какво се дължи това? Уповаваме ли се на църквата по някакъв начин? За упование може да нараства някаква религиозност или хората да проявяват някакво доверие към съответната институция, но по-скоро това се дължи и на това, че в последните няколко години няма никакви по-сериозни сътресения около институцията. Защото Gallup International имам проучване през 2013 година, където много отчетливо се забелязват
когато бяха всичките скандали за имущество, за бивши членове на Държавна сигурност, агенти. Всичките тези неща се отразяват много явно в нашето общество. И обществото бива принудено да не вярва на съответната институция, когато бъдат замесени някакви злободневни неща в нашето общество. Така че нормално е, когато няма скандали, когато няма сериозни сътресения и църквата не излиза с някакви ярки позиции всеки ден, така както се излиза правителство, парламент или всяка друга институция, включително и президентството, да това доверие да се покачва. А покачва ли се доверието към духовните водачи, към патриарха, към дори към митрополитите, след като в последните години и вие самата казвате, че не е имало сериозни сътресения или скандали около институцията църква у нас? По-скоро институцията църква се възприема като едно цяло. Отделните личности в нея, много малко от вярващите и от нашето общество могат да кажат дали имат доверие на конкретната личност, на съответния митрополит в тяхната община. Така че е много спорно да се премери едно доверие в духовните водачи по места в страната, включително и към патриарха. По-скоро патриарха изразява доверието към църквата и цялата общност, целият синод, допринася за това доверие към църквата. Тъй като сте политически анализатор, родните политици често се уповават, особено в последните години, на църквата, на религията. Има ли връзка между политическите ни и религиозните ни нагласи по някакъв начин? Като част от нашето общество, като част от вярващите хора, нормално е да се обръщат към някоя институция, която се ползва с доверие и институция, която може да балансира така или иначе напрежението в нашето общество. Трябва да се намери положителен отдушник на негативите, които ежедневно се сблъскваме с тях и това недоверие към съответните политици. Всичко трябва да се случва в едни определени граници и да не се злоупотребява с религия, с изказвания, но е нормално като вярващи хора и като част от нашето общество да търсят някаква връзка, да се уповават на това и все пак трябва да обърнем внимание на това, че в момента в света напрежението нараства, говори се и има усещане за напрежение, което може да прерасне дори и във военен конфликт. Надяваме се това да не се случи, но все пак има такава вероятност. И е нормално църквата и вярата да се възприема като положителния фактор, който ни дава тази надежда да не се случат някакви лоши неща, било у нас, било по света. Любопитно ми обаче какъв е вашия коментар. Някои богослови твърдят, че политическият преход в Източна Европа, не само в България, а в цяла Източна Европа, бедността, социалните проблеми водят до създаване на така наречените нови православни политици. Дали обаче те изповядват искрено ценностите на църквата е друг въпрос. Съгласна ли сте с това твърдение и защо се случва? Нормално е да се търсят различни ниши за привличане на симпатизанти. Ако има ниша, която позволява да се привлекат силно вярващи хора към някаква политическа идея и това да успее да подпомогне тези хора да осъществат една успешна кампания и да станат част от правителството, независимо дали у нас или някъде в Европа, да, това е логично. Просто хората и различните политически партии търсят различни места, по които могат да се включат и по които могат да привлекат свои симпатизанти. Забелязвали сме и през годините ескалация на такива формации с определени по-резки виждания, които привличат симпатизанти. И това по-скоро е използване на правилния момент, отколкото на някаква искреност. За съжаление, в политиката се злоупотребява и с религия. Възможно ли е да има пропаганда дори с религията и вярата на хората?
Да, за съжаление е възможно да има такава пропаганда. То се... Не можем да кажем, нали, че се случва, но все пак всеки път, когато в България има избори, ние обръщаме специално внимание или поне проследяваме у нас дали има кампания на друг език. Съответно, следим дали в тези институции, включително по време на изборите, имаше и доказателства и се доказваше, че и нали, регионални божи наместници взимат активно участие по време на кампания и агитират хората, което не е правилно. И тук идва злоупотребата с властта, защото тези хора са по места, познават общо заето цялото население на един по-малък град, на по-голям, на средно голям град и те оказват пряко влияние над тях. Над самото общество имам предвид. Политиката така, че... се намеси ся, и когато руският патриарх беше на посещение у нас, според някои експерти, той е дошъл като духовен водач, но си е тръгнал точно като политик. Присъединявате ли се към това мнение? Как коментирате неговото посещение в България и изявлението му? Посещението на отец Кирил беше много предизвикан голям обществен спор у нас и тук трябва да отбележим резките позиции и на Валери Симеонов, и на Волен Сидеров тогава. И определено той предизвика такъв политически дисбаланс у нас. Провокира лек сблъсък между премиера и президента. Но все пак в последствие този разговор от неговата визита и след показването на диаграмата от разговора с президента, смятам, че това до някаква степен се отрази по-скоро положително на господин Радев. Но все пак руският патриарх предизвика много спорно изказване, което... Беше ли уместно такова изказване? Не може да се залитне към една или друга крайност на такъв въпрос. Моето лично мнение е, че едно такова изказване не е уместно според позицията, която взима. Но ако го приемаме като политическа позиция на неговата страна, тогава може би е уместно. Може ли да се приеме пък като един вид църковна дипломация? Съществува ли такава църковна дипломация и къде се намира България в момента в тези отношения? Може да се възприеме и като църковна дипломация, ако тази църковна дипломация в нея, в самите среди има някакво напрежение и има някакъв вътрешен спор, за който на нас не е известно. Нормално е българската църква да бъде провокирана по някакъв начин с това изказване, за да може да се разреши спора, надяваме се все пак вътре в самите институции, защото такъв неприятен спор, разказан през медиите, не би бил сериозен и няма да донесе никакви ползи нито на българската църква, нито на вярващите хора. И накрая, съвсем накратко, като говорим за църковна дипломация и позициите на България, какво мислите за намерението на Македонската православна църква да признае, тя поиска българската църква да бъде призната за нейна църква майка? Какво ще се случи с тези отношения и как ще гледате другите поместни църкви на това? Каква е вашата прогноза? За момента българската църква заяви позиция, че е готова да стане приемник на това. Това по-скоро е въпрос с по-политически измерения и тук става въпрос за запазването на държавата Македония и на нейните граници. Все пак тя се опитва да се съхрани и като цяло, ако няма сериозен конфликт и бъде разрешено българската църква, защо да не поеме тази роля? Не е нещо, което би довело до някакви негативи. И в тяхното общество, и в нашето общество, поне това е моето лично мнение. Много ви благодаря. Вашето пожелание за Великден към нашите зрители? Пожелавам на всички ваши зрители да бъдат много здрави и тази
година да им донесе късмет и много сбъднати желания. Благодаря, пожелаваме ви светъл празник. Христина Тодорова, политически анализатор от Галъп, беше мой гост. Прогнозата за времето и новините с Боряна са точно в 8:30. Останете с нас.